Забележете как наричаме нашата страна. Ние я наричаме родина, ние я наричаме отечество. Отечеството е свързано с отца, баща, но и с Отеца ни небесен. Историята показва до каква степен българският народ е свързан с православната си вяра. И не случайно знаем какво е казал Климент Друмев, нашия архиерей български, че има православие в България, има български народ. Това не са празни приказки. И всичко, което е свързано с българската идентичност, то е свързано и с българския лев, то е свързано и с националните ни герои. Особено в случая, както християнина е немислимо да се отрече от своя кръст, така за българина е немислимо да се отрече от българския лъв.